Давам ви този договор. Ама божествено. Ама не съм сложил така. Така, кой ти ще? И нека той бъде изпълнен. Изпълнен се Михи. Изпълнен се Михи. Изпълнен. Вот екс конферратио. Дипхи и небес дари. Изпълнен. Вот екс конферратио. Дипхи и небес дари. Пращате им удушение за подпечатване договора. И се поднася на свидетелите за подпечатване. Благослови ги! Нека този брак бъде сключен божествено и човешко право! Секунда. Като свършиш, ще ти кажа. Thank you.
Ferdinand!